И то на отрови. Баш на 12% наклон. То викам баш тук на 12. И... Давай! Баш тук дойде този образ. Изтровена. Давай да е. Колко е? 160. 160. Трябва 202 да стане. Хайде, почваме 12. Или 404. 12%. Ето го. Бавна пазарка няма. Мири малко наляво. Тика. 12 км, 12% наклон. Ще ме дърпаш. Ой, дига човек. Тук бетона е паднал даже, камиони. Виж колко бетона има в пътя. Виж бетона, виж. Знаеш, то паднал този бетон тук. Защото е стръмно. И камионите... Пясък. Е, тук закъсаха колите. Колко пясък са хвърлили. Увържа на ръка в този телефон. О, пясък! Чай се, ай давай! Още малко. Как ще го спускаме това, човек? Колко пясък само. Още малко сняг ще фани. Буксува. Бах ти пясък. Ще моля мина. Оставя сняг сега. Вятъра на срещен. Първият пер за сезона. И 12%. Давай! Атака! Живко, това е! Давай! Свърши! Много лоша форма! Що?
Сега на равното кръста се мога случва бе, човек. Чакай, ау! Где? Е, то е равно. Е,